Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега казвам добър ден на Галина Димитрова. Здравейте, добре дошли. Член на партия КОЙ. Точно така. И на господин Светозар Русев, заместник-председател на новоучредената партийна формация. И първият въпрос е, по какъв начин вие ще направите вашето присъствие в нашия живот разпознаваем? Защото много станаха партиите, срещи, коалиции, организации, НПО-та. Народът се пообърка малко. Ами вижте, значи, нашата партия, мога да кажа, може би единствената или първата партия в България, която е не лидерски тип. Да. Ние залагаме не на едно, две или няколко определени лица. Нашата концепция е следната. Значи, ние ще се опитаме да привлечем в нашите регионални структури хората, които са разпознаваеми в съответните региони. Тоест хора свързани с бизнеса, хора свързани с науката, примерно преподаватели в университети, хора успели в живота, били те добри администратори, организатори и така нататък. Това са хора с необходимата компетентност, които се познават по места. Но не са толкова, доколкото виждам поне от управителното тяло, не са толкова експонирани в политиката. Да. Значи, основно са хора, които имат и развиват частен бизнес. Да. Значи в нашата политическа формация има много хора, които се занимават с частен бизнес. И естествено това е и гърба на нашата организация, тъй като ние разчитаме да се самофинансираме. Ние нямаме друго финансиране външно, което да ни подпомага. Тези хора са се доказали като професионалисти, направили са успешен бизнес и сега считаме, че такива хора биха могли да управляват успешно. Това означава ли, че вие се заемате да разрешите като партия проблемите, които съществуват между представителите на бизнеса, между бизнеса и държавата и така нататък? Разбира се. Да, естествено. Значи, нашата основна цел е да променим държавата така, че да стане едно по-добро място за живеене на българските граждани. Възможно ли е? Абсолютно е възможно. Вярваме, че е възможно. Ако няма вяра, по-добре да се отказваме. Добре, как ще така мотивирате хората? Защото аз, доколкото разбрах от господин Желев, който не е гостувал тук, вие ще работите за участие в изборите. Да, имате предвид сега за европейските. Да, самостоятелно едва ли, но в... Самостоятелно няма как да в коалиция. Все пак вие трябва да имате вече ясна представа как ще мотивирате хората да гласуват за вас. Ами вижте, ние ще разчитаме най-вече на това, че лицата, които ще предложим за евроизборите, трябва да бъдат лица, които хората да им имат доверие. Това не значи да са популярни лица, например артисти, певци или някакви други. Ние ще разчитаме, че по региони ще можем да предложим действително хора, които са компетентни с доверие на обществото към тях. И аз се надявам проекта за нов изборен кодекс да влезе в сила. Тоест, ние ще се опитаме на европейските избори. Депутата, който беше тук пред нас, каза, че може би тази вечер или утре той ще бъде приет, защото и утре ще бъде работен ден на парламента. На парламента, да. Така че явно вече ще работим по него. Друг е въпросът какво съдържа този кодекс. Все пак трябва да го видим в окончателен вариант. Аз имам един предварителен, но той е толкова дебел, че да ви го покажа няма никакъв смисъл. Те са 500 члена. Значи, вижте, за съжаление, нови изборен кодекс не оправда напълно очакванията на обществото към него. Няма 100% радост. Разбира се. Дори по-скоро мога да кажа, че радостта е незначителна. В смисъл, че много малко неща се промениха между стария и новия изборен кодекс, но независимо от това, дори тези малко неща, които успяха да се отвоюват от обществото, дават една крачка напред в областта доверието към изборите. Значи, ако действително се запази възможността за преференциален вод на кандидатите за европейски избори, това ще даде една възможност, освен конкуренцията между самите политически партии и вътре в листата на съответната партия, да се създаде също възможност за конкуренция между кандидатите. Да, вие се обявявате, че ще защитавате малкия и средния бизнес, но в същото време, може би въпроса, който се задават зрителите, към коалиция, с кого ще се ориентирате? Доколкото виждам, колегите излъчват част от пресконференцията. Днес ли беше тази? Да, днес, която дадохме сутринта в 10 часа в БТА. Да. В момента управителният съвет е разделен на две. Една част от него е ангажиран с създаването на нови структури по региони в страната, а друга част е заета с... Това е лидера на вашата партия, да кажем на нашите зрители. Да. А другата част е заета с проучване на платформите на други партии, които в момента не са участвали в управлението
Нямате много време за проучване. Нямаме много време, но все пак трябва да сме сигурни, че имаме общи цели, имаме общи идеи, за да можем да се коалираме с тях. Така че в момента ние не можем да цитираме точно с коя от политическите формации. Поне можете да кажете левия или десния спектър, центъра, на къде се ориентирате? Ако трябва да се съобразяваме как стоят нещата в политическото пространство, се водиме дясно център, нали така, се оприличаваме. Но иначе сме си изцяло либерали. Значи, вижте, според нас проблема с участието в европейските избори не е толкова ляв или десен. Там според нас по-важният проблем е... Но в България се гласува за ляво и за дясно. Нека да си кажем направо. Аз разбирам, но знаете ли какъв парадокс има, например, в българската политическа система? Аз съм разговарял с един български политик, той говори следното. Казва, вие българите сте много интересни хора. Ние тук в гръцкия парламент се изяждаме буквално, нали? Биеме се и така нататък. Но когато отидем в Европарламента, нашите депутати са едини, нашите депутати защитават нашата национална клауза. При нас го няма. Това става въпрос. Значи, това е едно от основните изисквания, които ние ще поставим към бъдещите ни потенциални... Да дойдат малко в България гръцките парламентаристи, да се понаучат на някои неща и тогава да ходят в Европа. Напротив, аз считам, че хората, които ние трябва да излъчим за Европейския парламент, трябва най-вече да отговарят на тези критерии. Тоест, те трябва да бъдат преди всичко български, да защитават там нашия национален интерес и че ако има някакви тясно партийни и така нататък проблеми, те трябва да останат тук в българския парламент. Ние не трябва да изнасяме на показ в Европа нашите кирливи ризи. Господин Съев, това може да се случи при положение, че всички ние, в това число и вие и аз, като избиратели, когато отидем до урните, трябва да сме проучили човека много внимателно. Разбира се, да. За да знаем за кого си даваме гласа. А ние отиваме и казват, не, тук партията еди коя си, това онова, стоят едни агитатори отпред, говорят хиляди точно глупости така. И ние не знаем нищо за този човек. Иван Христов, примерно. Дай ще гласуваме за него, но този човек какъв е, с какво се занимава, какво му е потеклото, дали той има ресурса да отстоява позициите на цял един избирателен район, това за нас е нещо, което трябва да интересува други. И това е нашата цел. Ние искаме да, евентуално в каквато и коалиция да участваме, хората, които бъдат издигнати за евродепутати, да отговарят на тези качества. Да. Тоест, независимо дали са левни или десни, те трябва да са хора с потенциал, те трябва да са хора, които са собствено мнение и собствено достоинство, така че да могат да защитават. Това ще бъде така, ако попаднете в коалиция, която се вслушва в думите на всеки един от партньорите. Разбира се, ние точно това целиме. По този повод аз искам да ви кажа, че по инициатива на Другата България, не знам дали знаете, има такава политическа формация. Не знаме, те на 3 март правят един либерален форум, в който сме поканени и ние. Ние ще се огледаме, ще видим какви политически формации ще дойдат на този либерален форум. Целта на този форум е точно, евентуално предкоалиционно... Другата България се беше позагубила нещо. Да, имаше някакви проблеми, но сега... ние практически сме съорганизатор на тази среща. Да. Един от инициаторите. На 3 март. На 3 март. Къде ще бъде? Ами в момента не мога да ви отговоря точно. Уточняваме точно в зависимост от избираме залата като капацитет, в зависимост от хората, които... Нещо друго, да не ви обвинят в някакъв вид популизъм, все пак избирате националния празник. Националния празник, 3 март. Има го и този момент. Когато навлиза в политическия живот, трябва наистина да се съобразява с много неща. Значи аз ще се върна отново към вашия въпрос. Значи ние по принцип не е проблем да се подадени теми, да се коалираме с лява или дясна партия. Стига проблема, по който се коалираме, да бъде проблем от нашата платформа, който имаме еднакво мислене по този въпрос. Да не бъде в разрив, с нашите цели и идеология. В общия случай така една наша обща позиция е, че ние не трябва да правим опит да се коалираме с хора, които са виновни за 23 годишното състояние управление на държава. Вече 24. 24 годишното, да. За съжаление, не считаме, че нито една от тези политически формации, които са участвали, заслужават да бъдат достойни за... Господин Съев, ние много си говорихме, сега да видим какво ще кажат зрителите. Добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Ало? Ало? Да? Добър ден. Говорете. Искам да попитам тази партия, ново учредената, която е коректност, некомпетентност, отговорност и истина. Да. Съкратено кой? Да. Кой завършва с и кратко? Е написано с и, нали? Трябва да бъде си. Истина не започва с и кратно. Този въпрос го четох на много места. По-добре да кажат кои. Да. Госпожо, благодаря за отправения въпрос.
Кой не е абревиатура на компетентност и отговорност и истина? Кой си е кой като въпрос зададен? А компетентност, отговорност и истина, това е мотото на партията, която е заложено в основната идеология и която ще бъде Този въпрос следва. ще ви бъде задаван непрекъснато, искам да ви кажа. Затова няма проблем. Ние ще го изясняваме, докато има цялостна прозрачност по въпрос. Кой тогава може да оправи България? Ние амбицията имаме, че ние сме ние от хората, които можем да я оправиме. Разбира се, нямаме амбицията, че сме единствени. Вероятно има и други, които могат да го направят. Добре, задавам пак следващия въпрос. Кой ще взема решенията в партията? Ами вижте, за разлика от много други партийни организации, ние сме може би единствената партия, в която в устава сме заложили възможността за решение на общо партийни референдуми. Точно. Значи между двата конгреса ние сме създали такова условие в устава на партията, че по важните проблеми хората могат от нашите симпатизанти и нашите членове могат да се произнасят на такива референдуми. Да. И естествено... Всичко ще бъде прозрачно и ще бъде гласувано с референдум. Това хубаво. Кой ще подбира членовете на партията? Или всеки ще може да членува? Всеки ще може да членува, стига да е убеден в нашата идеология и да има това желание. Дано да намираме сега още един ваш член. Добър ден! Добър ден. Слушаме ви. Имам един въпрос там към водещия и той го зададе към председателя, заместник. Не, вие го задайте директно, вие сте в ефир. Добре. Сега, понеже до тук разбрах, че ще се самофинансирате. Да. Що ще се самофинансирате, господина и госпожици или госпожата, ще обяват ли данъчните декларации? Откъде имат пари? Да. Това ли е? В момент, изчакайте. Да, и другото нещо, което ме интересува, ще отговорите на този въпрос или не? Ако имате друг въпрос, задайте го, за да отговорите на двата, да не ви държим на линията. Да, другия въпрос е те бивши партийни членове ли са половината или не са? Благодаря. Значи два въпроса. Ще огласите ли вашето имущество пред обществото, за да знаят хората с кого контактуват? Аз отговарям лично за себе си, тъй като все още аз не съм в частния сектор, нямам частен бизнес, няма какво да огласявам и не съм членувала до сега в друга партия. Значи, какъв е вашия бизнес? Ами аз съм управител на няколко фирми. Да, няма да ги споменаваме, защото знаете. Да, за да не правим реклама, не мога да кажа, че едната фирма е в областта на туризма, една фирма, която се занимава с производство на някакви метални изделия, няма да кажа какви. И третата да не сте спечелили вие конкурса за мрежата? Не, нямаме нищо общо с този конкурс. Макар че част от продукцията, която произвеждаме, може да бъде ползвана за такива цели. Да. И третата фирма се занимава в сферата на инвестиционното строителство. Да. Въпросът беше... Сега, значи аз благодаря за този много уместен въпрос. Аз ще препоръчам, ние имаме в понеделник заседание на изпълнителното бюро, аз ще препоръчам всички, които са в ръководството на нашата политическа организация да огласят... ли има полза от гостуване в нашото предаване? Да огласат участията си във всички фирми и евентуално доходите си от абсолютно всичко, защото това ще бъде въпрос, наистина, който ще бъде задаван непрекъснато. Да бъде прозрачен. Защото всяка партия... Но вместо да губим време с отговор на такива въпроси, по-добре е да се знае и да се решават проблемите на хората. Да. Естествено. Така че в това отношение може да бъдете сигурни, че ние ще упражним пълна прозрачност на тези проблеми. Ще бъдат публично достояние. Да, все пак вие познавате, може би, живота в страната по-детайлно, тъй като казахте, че при вас са хора бизнесмени, хора, които имат фирми, които произвеждат нещо. Които са създали работни места, които имат по-широк поглед върху Вижте, аз по някой път се чудя на, как да ви кажа, на подхода на досега управляващите, които обикновено ни внасяха лица да ни управляват, включително министри, замминистри и така нататък, хора без никакъв практически опит в ситуацията, която е в България. Значи, не може един човек да дойде като парашутист, независимо дали е завършил Харвард или някъде другаде, да дойде тук и да почне да решава проблемите на България. В Харвард се учи икономика по един начин. Икономиката в България е съвсем различна. Не, те не познават проблемите. Значи един човек може да се пребори с една система, само ако я познава отвътре и знае нейните проблеми. Ама има и нещо друго. Спомняте ли се в един от предишните парламенти,
моменти господин Герджиков, когато го ситуираха, раздаде на всички на Смирненски приказка за стълбата. И никой не се съобразява с това, че стълбата се изкачва нагоре. Когато човек се изкачва, винаги трябва да поздравява всеки, който среща. Защото като започне да слиза, да има с кой да разговаря. Точно така. Но тези неща изобщо ги... Тези неща се забравят, когато се изкачваш нагоре по стълбата в повечето ситуации. Защото вие сега тръгвате по тази стълба. Защото ние сега, и това не е едно от основните неща и правила, които ние не трябва да забравяме и да пренебрегваме. Значи аз искам да споделя още нещо. Ние сме политическа формация, която не държиме на всяка цена добрите идеи и предложения, които имаме, да бъдат реализирани от нас. Аз мога да ви кажа, че ето, примерно, аз участвам като общественик, участвам в няколко комисии на Народното събрание. Аз ходя в комисията по изборния кодекс, аз ходя в комисията по бюджет и финанси. Споделяме наши възгледи, наши идеи там. Да. Идеята е, че не трябва да чакаме ние да вземем властта, за да променим държавата. Ние правим всичко възможно. Това, което считаме, че е добро... Ако така, ще ни трябват хиляди години, за да оправим държавата. Абсолютно. Значи ние сме много назад и трябва с много бързи темпове да се опитаме да променим нещата в България. Добре, кой беше така най-провокативният въпрос, който ви зададоха днес на пресконференцията, кадър от която виждаме? Най-провокативният? За съжаление нямаше провокативни въпроси. Да. Аз точно това се замислих, че нямаше. В смисъл въпросите, които бяха зададени, бяха насочени към нашата платформа, идеология, цели, задачи. Да, тук ви виждам, така, имате и доста... Колеги, може ли малко кадри от това? Също беше засегната темата за младите хора, които все повече емигрират, за да работят в чужбина. Виждам, че между вас има много млади хора. Да, това беше една от основните ни... Значи един от колегите в изпълнителното бюро е младеж на 21 години, студент. Да. Този, който го виждате. И както каза Емил в неговото изложение, ние привличаме такива млади хора, защото ние съзнаваме, че тази политика, която ние предлагаме да се води, трябва да има последователи, трябва да има и след нас хора, които да я продължат. И хора, които мислят точно в тази определена... Но той вашият председател не е така на години човек. Той е младолик в интерес на истината. Така не е толкова млад. Да. Той някъде около 50-те, но е изключително младолик. Така, че... Господина, който стои до мен, с бялата риза, точно така, Иван, който е студент в момента, има много интересно и прогресивно мислене. Има много интересни идеи и предложения. Младите хора имат прогресивно и прагматично мислене. И прагматично, да. Благодаря за допълнението. И прагматично мислене. Доволни сме това, че той прие нашето предложение, да стане част от екипа. Предвиждате ли изграждането на структури в страната? Ние вече имаме няколко структури изградени. Само в София или... Не, в страната. Имаме в няколко града. Значи ние сме в процес на изграждане. Не, къде имате вече симпатизанти? Значи имаме в Видин симпатизанти, в Русе имаме много добра организация, в Видин. В Бургас имаме, в Пловдив създадохме организация, макар че в момента е малка в сравнение с мащабите на града. Там също имаме организация. Във Варна сме задействали нещата и сме почти на път да завършим. В момента имаме около 9 или 10 регионални центра, в които имаме практически изградени структури. Сега аз не мога да кажа точно структури, но имаме симпатизанти и сме набрали членска маса. Те първо предстои вече те да се самоорганизират, да си изберат ръководства и така нататък. Но разбира се, това може да стане евентуално след нашата регистрация, тъй като преди това все пак ние все още в правния мир не съществуваме като политически. В момент, че колегите ми казаха, че не сме отговорили на въпроса на зрителя, но мисля, че той ни го зададе. Има ли ченгета в партията? Този въпрос той ни го зададе, да. Не, аз не го чух това. Съжалявам, ако не съм чула въпроса. Има ли, да се го кажем и директно, има ли хора, които са членували не само ченгета, но в разни такива структури, които са много дискутирани напоследък и през последните 24 години? Ами вижте, значи аз до този момент не знам да имаме от тези 600 човека, близо 600 човека, които учредихме партията, да има бивши служители на полицията, на МВР, на армията и така. Чакайте сега, нека да се разберем какво значи, че човек е работил в структура на МВР, в армия и той значи, че думата ченге не е лоша дума според мен. Ченге е пазител на реда, на законността, на всичко по света е така. По принцип, да. Ние както много така думи ги преиначаваме. Както ние ги побългаряваме, ако мога така да се изразя, предвид това, между другото, е един от огромните проблеми на престъпността в България.
това, че обществото и полицията се стоят от две различни страни. Да. Значи аз наблюдавам примерно страни като Западна Европа, повечето страни, там обществото е в пряка помощ на полицията. Да. Там в момента, в който стане най-малкото деяние на улицата, човека дига телефона и се обажда. Да. Там той винаги е готов да съдейства, да подпомага полицията и така нататък. А у нас, може би по времето на социализма в значителна степен това го имаше, но веднага след това ние някакси ченгетата ги обявихме за хора лоши, хора, които са служили на тоталитаризма. Започнахме да разграничаваме обществото и ченгетата. И те се появиха. Изключваме онези, които са вършили тази работа. Изключваме ги, разбира се. Да. И в резултат на което сега ние виждаме, че от държавата с, може би, най-голям брой ченгета от глава на населението, имаме огромна престъпност, която много трудно може да се пребори обществото с нея. Защото има някаква симбиоза между отделните светове и държавните служители, но това е тема за съвсем различен разговор. Момент. Добър ден. Добър ден. Пак съм аз. И пак да уточним нещо. Кажете. Ченгета, доносници, господина, госпожата, значи, коректност, истина, отговорност и така нататък, новия морал. Новия морал. Госпожата е бивш служител на полицията. Не съм бивш служител на полицията. Защото това се претрайва. Аз съм била известно време в полицейски синдикат. Не, чакайте малко. Аз ме интересува тези хора, които в момента казват, че те се спонсорират сами. Откъде са им доходите? Как аз съм в частния бизнес. Откъде той има доход да прави партия? Откъде има пари да спонсорират? Откъде? Колко данъци са платили миналата година? Добре. Какво са дали на държавата? Това ме интересува. Нищо повече. Добре, благодаря ви. Имаме само 4 минути, 3 минути всъщност до края на този разговор, да отговорите на въпроса. Аз отговарям само по въпроса за МВР. Никога не съм работила в МВР системата. Аз съм работила известно време за кратко в полицейски синдикат, което не е част от системата, а това е една неправителствена организация с право да защитава идеологията и истинността на полицая. Но това е извън Министерството на вътрешните работи. Добре, откъде имате пари за това? Когато човек се занимава с частен бизнес, пак трябва да той каза човека, че зрителят, че той се занимава, ама няма пари за такива работи. Ние затова в тази партия не е един бизнесмен, а са много бизнесмени. Какво да ви кажа? Регистрацията на политическата партия практически не струва кой знае какви пари. Аз не знам защо колегата остана с впечатление и когато хората, които участват в това мероприятие са много, то е достатъчно да дадат по-малко пари, за да могат да се решат проблемите. Да, и вие как ще се издържите от доброволни вноски, тъй като стигнахме до този въпрос? Вижте, значи... Все пак има разходи, има консумативи, Така е. Значи ние в началото, като се събрахме, бяхме около 60 човека, тези, които бяхме инициативен комитет. Ние събрахме помежду си по 400 лева, за да можем с тези пари да започнем организацията, началото на партията. Аз мога да ви кажа, значи, сметете 60 човека по 400 лева, колко пари сме събрали. Не мога да ги сметна в момента точно колко са. 24 хиляди лева, да. Тези пари все още ние не сме ги похарчили. Добре, за тези пари ще говорим през следващото гостуване. Времето ни изтича. Искам да ви благодаря. Независимо от всичко да пожелаем успех на хората, които ще се занимават с компетентността, отговорността и търсят истината в нашето общество. Много ви благодаря. Ще ви каним отново. Благодаря ви ние.